Затъжихте ли се? Добър ден, добър ден. Два месеца ми спряха то профил. Два месеца заради уния буклуци. Саш ма фанат за кура. Ето сега почваме да лекуваме болните хора. Ох, аз я да въвида 1500 човека тук. Аз я да въвида. Ще се обръсна до вечера, обещавам и тук няма топла вода. До вечера се обръсна. Ох, котя, давай! 1500 човека искам да влезна тук. Няма да псувам, няма да ги обиждам. Два месеца ми спряха профила. Два месеца заради едни буклуци. Сега ще видиш какво става. Сега започваме новото лечение. Вие качили сте били вързани, бе, гледай какво става, 500 човека, 1000 човека. Сега това ми е най-силният профил. А най-силният профил ми беше Мак Папазов страницата, обаче тя ми я блокираха на цяло, защото много ги калесвам. Сега тук ще станете много. Сега започваме лечение. Лечението на диабетиците. Лечението на диабетиците започваме сега. Да сте живи и здрави. Чакайте малко, че ни виждам какво ми пишете. Ето, сега ще взема да виждам. Ето, така и така и трябва да взема да... Еми ще ги блокирам? Ще ги блокирам? На кой няма да пишеш? Християн. Ето го. Първият мишок изчезва. Ето го. Първият християн ли е? Има маски? Как да няма маски? Маски има, бе. Маски има. Сега тук нямам топла вода. Сега така се наядах с едно хубаво фасулче с три филии хляб, с лютива чушка. Хубаво се наперах преди 2 часа. Сега сигурно ако мера шикера ще е 8-10, ама нормално е. Три филии хляб. Чушки, мушки. Няма да ги псувам те повече. Защо да ми блокират на мене страниците заради някаква си мишка? Па да пише, който си иска да пише. Той може само да ме фани за Данчо Лечков. То хубавия бръснатия. Как сте сега? Излекувате ли са болните? Гледам, че тук много отзиви имам. Кой за корема, кой за диабета номер едно. Не мога да въчета. Не мога да въчета. 750. Аз знам, бе, аз знам, че ме чакате като топъл хляб, ама. Какво да правя? Бяха ме блокирали. Единия месец, другия месец. Маските ще ви ги покажа. Ето ги маските. Ето ги от тия маски ще ви покажа аз къде има коронавирус вътре. Вижте, тия маски са от Турция, обаче са китайски. Вижте ги, тия китайски маски са. Сега ще ви покажа, като има топла вода, ще ви покажа къде е коронавируса вътре. Ще ви ги покажа как мърдат. И ще ви покажа и турските маски. Те нямат нищо, чисти са и те са изследвани. Ето. Това са турски хубави маски. Турски маски са това, другите са китайски буклуци. Ето. В турските няма проблеми. Ето, тия са турски. В уния другите ще ви покажа за какво става въпрос. Да видите червеите как лазат. Даре, даре, вируса как лази тук вътре в тия. Обаче те се активират. Те се активират, когато го полевиш с топла вода и почват да излизат буклуците. Ето, виж. Виж, тук е. Ще ви покажа как искат да наморят китайците нас. Ще уморят, ама ние ще уморим тях. Като се прибера, ще им запаля свеж. Казах ви го в другия клип. Точно на тях. Така хубава свещичка ще им запаля. Дано да останат доволни и те. От нашите колко хора починаха. Това е само от маските. Даже съм сигурен, че и Бойко Борисов не го знае това нещо. Това сега го откриха в Германия. Нали видяхте клипа? Немския клип.
искат да уморят държавата. И не нашата държава, много държави. Отварят маската в Германия, вътре червеите наредени. Ти дишаш, задействаш с устата, става, нали, получава. А, така, вие си се смеете и аз после и аз се смея. Аз такава маска няма да сложа повече. Аз ще нося само такава маска. Други буклуци аз няма да сложа. Такива бели маски китайски ме фанат за кура. Сега ще има друго лечение. Друго лечение, псориазис, нали ви казах, нямам, даже ми се обадиха за псориазиса, не да си правя реклама, аз се познавам самичек. За псориазиса ми се обади един много богат човек от София, милионер. Направо вика, като си дойдеш, имаш една хубава бутилка уиски. 5 дена се е мазал, псориазиса го няма. Аз ви казах, ама ми го носят от Армения. Сега няма начин. Не знам за кой ко се смее тука. А какво се смеете, бе? Нали ви казах 1500 човека и вада Данчо Лечков веднага. Чакайте, че Осман Жеков императора ми праща нещо. Осман Жеков императора ми праща нещо. Чакай да ви да кога прави. А, сега стана. Какво стана с попа ли? Неговата майка деба. Виж къде му са иконите. Виж. Виж на попа иконите къде са. Аз тия икони няма да ги фърля. Господ ще му накаже. Виж къде му са иконите. Четвърто икони, това си е моя. Е те четвърто. 1, 2, 3, 4. Виж, аз съм си ги платил, дал съм му 10 лева. Аз нямам грех. Той да си поема греха. Виж. Еми не знам дали ги е уморил Бойко. Не знам сега кой кого е уморил. На мене той човек нищо не ми е направил. Не знам. Сега аз имам мое мнение. Сега Бойко, кой го е уморил, кой не го е уморил, не знам. Аз съм доволен от него. Човека на Асеновград не направи пътя. Сега от другата страна прави като автобан. Асеновград. Само трябва да дойде в Асеновград да направи църквата и край. Да направи тази църква, да даде 1 милион по тази църква или 500 хиляди. Не знам какви пари се дават. Ма как да не е фалшив, бе? Те нали ми пратиха? Това, бе? Нали ми пратиха клип за попа? Попа е фалшив. Не, в Турция съм, в Турция. И ви да сте благословени, да сте живи и здрави. Кое? Какво да си купите? Не можа да видя. Очила. Очилата трябва да кажа във Варна. Няма яси без моята... Аз ми пеле. Ай сега, Валери! Ма как да не съм прав, бе? Ето ги, почнаха пак. Качи ли някой тук, то го е викал, ето го. Петю веднага заминава. А Петювица, ако дойде и тя заминава. Нали, няма да ва пропусна този път. Няма да ва псувам, да ми спират на мене профила. Що? Че вие сте прости. Аз да не съм по-прост от вас. 2 месеца ми го нямаше, Дани Мак... Ето го, и той няма да види повече. Калин ли е, малин ли е. Ето, мрустакел. Това го правите от завис. Вие сега ми завиждате. Аз си купих нова кола, хубава, спортна машина, Ауди. Имам си други 4 коли. Децата ми са добре. Само може да ми лапате хубавия кур. Така да му забеля главата. И педарасите така хубаво да го смучат. Тоя спортен кур. С лачени мърята, така хубави, малки, така маденца. Не някакви големи ташаци такива. Да висат малки, хубави, така бръснати свети. Ще лапа, мама, ама ти ще лапаш. Ето ги, почнаха. Почнаха курвичките да пристигат и педарашчета, гейчета започнаха. Да едете на Амет черния кур.
на Амет. Еми два месеца, как? Два месеца бях. Единия месец, после пак ме блокираха два месеца. За кво? За кво да си губа аз хората? Аз тук като пусна, е сега, те не знаят още. Сега ако знаят, то отида 2000 човека, 1500. А пък тия си ги слагам така на кура да ни върват пеш. Нали, знаете тия мишките, тия има едни мишки тук вътре. Мишоци. А, нали? Аз съм прост. Само че ти, като те гледам какъв си ти, ам като си прост, ти първо не може да пишеш Атанас Стоев. Ти първо не може да пише Атанас Стоев. Така, отиде в Зандана и той. Не, бе, аз не казвам нищо, ама тук има много прост народ, разбирате ли. Аз гледам да ги лекувам, обаче те болестта им е много голяма на тях. Значи тяхната болест е нелечима. Нелечима. Аз имам тук хора, които номер едно с мене лягат, с мене стават. На 100% гаранция ви го давам. Тук има жени, лягат с мене и стават. И децата същата работа. Децата им, малки, големи, гледат, хилят са цял ден. Кво да правят? Не е лесно да станеш известен, да знаеш. Аз покрай бати брям станах известен. Иде да мислите, че аз съм станал така, че се правя на някакъв си откачен. Няма такива работи. Само от Ибрема аз станах много известен. Даже те мислеха, че съм у негов син и ме питаха. Викам, ти вика да е жив и здрав баща ти. Е, как баща ми, бати Ибрям е 52-ри набор и аз съм 67-ми. Кога ме е направил? Ама тия хората не знаят сега аз. Как да им обяснявам на хората, че бати Ибрям ми е най-големия и никой не признавам пред него. Те това го знаят, де хората. Да пусна Ибряма, нали? А не искате ли да ви пусна генерала Алешката? Искате ли генералска музика така? Не искам да ми пишете тук. Искам да пишете на... Има си секретарка, човек има там специален направен, сложен на мястото. И там човека отговаря, като се пише в това. Сега тук и да ми пишете... няма как да ви обръщам внимание. Не бе, аз ще си ги блокирам, бе. Аз ще си ги блокирам, обаче ти е много... Те много, обаче някой, ако го изтърва, втория път няма да му се размине. А? Ще ги храна, няма как. Аз като ги храна и понякога и умират, разбирате ли? Може да е след време, ама споминват се. При мен няма такива работи. Те много хора го знаят това нещо. Който е тръгнал против мене, че е ял кура винаги. И кумшията изяде кура, и колеги изядаха кура, и много изядаха кура. Ибряма е номер едно, нали? А, ето, Иван Колев на майка ти путката. Качи ли той Иван Колев? Аз съм го викал. Нищо нямам. Той ми е най-големия приятел и най-добрия музикант. Това е. Гладни са, нали? Тя та корона ги побърка, бе. Та завист, бе. Та завист ще ги изде, бе. Зависта, ама мен така колкото повече ми завиждат, спират да виждат, разбирате ли? Може да е постепенно, обаче тия хора спират да виждат. Почва да им върви на криво, не им върви в живота и Ибряма е най-добрия. Да си жив и здрав, дано Господ да ти даде, не знам какво да ти даде, което си го нямал да ти го даде. Това дето го каза за бата Ибряма, аз го знам, че е така. Аз го знам. Еми нека бе да е жив и здрав, обаче не може да го бутне Бойко Борисов. Аз още на 21-ви им го казах. На 21-ви им го казах да се откажат, то човек не мога го бутнат никой. А пък те, кот искат да правят. Той така се осигурил, че си нямате на представа.
Все едно мене да ме изгонят. Все едно мене да ме изгонят. От... Аз да не съм вече такъв, нали, да съм... Аз имам 8 профила на таковата, на моя, на моя профил. Има и, има и такива, дето са фалшиви, влизат тук вътре и ето, Валерия Велева вика, че съм много печен, ама не знам дали е оригиналната, дето тя ще идва в Асеновград. Дето искаше да се разберем човечески, аз се чаках, не ми звънна повече, поне да беше ми звъннала Магарешки трън. Магарешки трън няма, има много по-яки лекарства. Сега очаквам да взема много хубави лекарства за много голямо ослабване. Сега първо ще дам на един много голям музикант, няма да му казвам името, ще го видите скоро, само ще му дам сега да почва да ги пие. Да видите как се топят мазнините, скъпи са лекарствата, обаче са много истински. Много. Това така ослабващи направо... Сега ще направим тест на двама музиканта. Врачанска ракийка, да. Имам врачанска ракийка. Ето е. Ето е, от Емил. Къде е ракията на Емил, бе? Е, тя сега отдолу, не ми се вари. Нале? На генерала? Пък откъде позначи на генерала? В Турция, в Турция, в Гебзе много дъжд валя днеска, изсипа се порой, трябва да разтоварвам и да отивам в Бурса, да товаря в Бурса, обаче много камиони, гледай какво става, майката си е бал, да дойде моя ред днеска, днеска няма да ме бъде, утре днеска ще го пишем дъждовни. Магарешки хуй. Има, бе, има магарешки. Какъвто кур искаш, такъв има. Искам, искам един магарешки. Чакай се, чакай се, аз да ти таковам на тебе. Малко да те марчо ли си, къв си, не те знам, ама. Айде, повечето марчо никога няма да ме види. Добре си е той. Трябва музикантите да са като мене, изпънати, да са като струни. Не мога вече. Не мога вече. Поръчката е дадена. Другия път. Да, да. Горе-долу знам турски. Горе-долу. Колко да, не, да си изям боя. Сега без да пишете глупости, тук е докторски профил. Да, музикантите трябва да са като струни. Да, да, нов часовник си взех. Много хубав. Вода, вода, нищо не влиза в него. Айде, де, споделяйте, де. Трябва да станат 1500 човека. Къде бати брям ли? Е, ти и бряма, и бряма като ние е голям, то е това и бряма, ето го и бряма, ето го и бряма къде, ето го. Е, това е бати брям, вижте го хубаво, вижте, колко пъти съм ви го показвал. И там е бати брям, и тук тия икони, това е, това е, вижте. Такъв няма да се роди никога. Никога не може да се роди такъв. Мога да ви пусна едно леко откъсче така да чуете за какво прави. Не ми ще има аналгин хинин, не знам. Сега да видим. Аналгин хинин, псориазис. Да. Има много поръчки, трябва да ми ги донесат от Армения. Сега пътува колегата. Ама много малко бройки. По 10 бройки. По 10 бройки, кой да ги правя, не знам. Сега искате ли да си меря кръвното, да видите колко ми? Сега ще мерим кръвното, да видим колко е. С оригинален апарат.
Ето сега оригинален апарат, не е китайски, това пак да почват глупости да говорят. А сега да видим доктора колко му е кръвното. Шикера го знам, че ще е 9-10, гаранция ви давам, защото ядах три големи филии, чушки лютиви. Това гледай колко съм отдумкал от него и това е много сладко, това дига диабета. Най-много да е 9-10-9, а не повече. 9-8 и така. Сега ще мериме кръвното, нали? Трябва да ви се показва на вас всичко. Да може у нея нещастниците да гледат, дето ми завиждат. Ще ми фаните хубавия кур. Хубавия спортен кур ще ми фаните вие шматките. Ето сега пускаме апарата и ви показвам на живо. Ето на живо няма да си ги измислям от газа, колкото толкова. Ето сега вижте, хубаво гледайте. Ето. Той 34 на 90. Това не може да бъде. Сега ще има втори път. Малко ме досаха, може и да съм дигнал, ама сега трябва да е по-малко. Ето сега. Ето. 120 на 88. Е, това е истината. Е, това е истината. И трети път вече, най-вярно, ето трети път. Ето трети път. Е, това е. А, да умра, аз да умра. Е, ви ти що ни умреш, бе? Видяхте ли ги колко вика да съм умрял? Само, че тия пожелания, които ми ги давате на мене, това, които ми го пожелават това нещо, те умират преди мене. А, така ли, изчаквали са? Аз не вярвам на този апарат. Сега ще ви покажа другия датския апарат. Датския е по-сигурен. Макар, че малко тук е спукан. Ето е най-истински. То съм го мерил на Асеновград с доктора. Ето. Кот показва на доктора, това показва и тук. Обаче е тук малко ми издише. Вижте как съм го фанал със свинска опашка, малко ми издише. И как се е спукало това нещо и не мога да го направя. Малко ми издиша, но пак ще ви покажа. Е, сега това ви показвам първия път и край, нищо не показвам. Това е оригинал датско. Това съм го мерил с доктора в Асеновград, същото код показва там и тук е така. Ето сега тук включваме апаратчето. Ето го. Ето сега пак ще ви покажа. Ето. Е, майка му да е, бе. Чакайте, че Осман Жиеков императора, тук ми звънял. Ето. Ето сега да видим. Е, мама ти деба, ерор деба.
Дава ерор, защото издиша. Мамичката му да ева, бе. Е, тука издиша по-малко, виж. Няма да стане. Издиша. Ерор, вика, ерор. Ама още ги да кълнат, бе. Не се притеснявайте, бе. Нека да ма кълнат, бе. Те сами падат в гроба. Няма страшно. Остайте ги да ма кълнат. Мене, който ме е прокълнал, хайер не е видял. Направо цялото му семейство изчезва. Завинаги. Аз ви го казвам, аз не лъжа. Нека да ма кълне, да види как, ще, как скоро ще ги рони кървави. За цялото му семейство как ще ги рони кървави. Нека да ма кълнат. Няма страшно да ма кълнат, ако искат да се насерят, аз няма да им обръщам внимание. Ако искат, кот искат да пишат. Ако искат да пишат, че съм едикъв, едикът, не знам какъв. Тя е болестта и ми е много тежка на тия хора и аз ги, не ги съжалявам. Аз тия педараси не ги съжалявам. Аз, ако ги видя някакъв такъв педарас, че умира и ще му натисна врата по-лесно да умре. Честно ви казвам, аз не лъжа. Само да го набарам такъв, да го усета, че от тия педали, да виж как ще му натисна главата да умре по-бързо. Не трябва да съжалявате никой, да знаете. Винаги трябва да давате червен картон. Да знаете. Винаги, ама. Никога не прощавайте на човек, който ви е изданил един път. Това никога не си го позволявайте. Помните, каквото съм ви казал. Той, щом го е направил един път, той ще го прави много пъти. Значи ти вече му ставаш удобен и той ти хака един кур, рязан кур ти хака отзад и край с тебе. Веднага червен картон. Ама бил сгрешил, бе. Няма такива работи, изчезваш от живота и край. Е, такива, които ми пишат и ми се молят и съм ги ликвидирал, не искам да ми пишат. Няма да им стане номера, ако искат да се насерат. Той ще ми си пише и аз няма да му обръщам внимание и готово. Той се сети, какво има толкова. Аз не искам да ми пишете, бе. Тие дет съм ви ебал майката, аз не искам да ми пишете. И пак ма гледате с други профили. Няма смисъл на месенджера. Край, ти за мене вече си мъртъв. Аз не прощавам. Аз не прощавам на никой. На никой не прощавам. Още да ми е в приятели, какъвто и ще да ми е. Щом един път се опитал да ми прави някакви номера, няма да му стане номера. Ако иска да дойде да спи пред нас... Ето, виж, дало да умреш на майка ти на путката. Ето ги. Ето ги, вижте ги, къде са мишки умрели. Ама те това го разправят така зад камерата, ама иначе на живо един няма да дойде, бе. Ами яла така да ти направи аз един клип да ма видиш, да се запознай с най-известния човек, бе. Какво говоря? Айде, ти щом се обиждаш, рязан, мрязан. Замина, който беше, чак се обижда. Еми така, еми така. По-хубаво да е такъв. Ето го. То го изгоних преди малко, пак същия педерунгел вътре. Борислав Лесов. И като дойде Борислав Лесов и какво? Кесим, кесим, абе, кесим, абе, нялдо, бе. Буклуци много има, не ли? Много комплексари и много ми завиждат, разбирате. Значи тази завис. Аз не съм Господ. Аз не съм казал, че съм Господ. Обаче и не давам да си играят с мене. На никой не съм дал до сега някой да се ебава с мене. Няма то, няма оня, бе. Ако ще да е генерал, изобщо няма боли кура. Разбираш ли? Хич не ми пука който ще да е. И аз си... Разбирате ли? Аз ако не ме уважават хората, тук няма да има по 1500, по 700, по 1000 човека, по 2000 съм имал и кусур. Тия хора да не са прости. А? Ама мани го Борислав, Морислав. Знаеш колко ме интересува? Борислав ли е, Морислав ли? Чакай да си пи на аз малко боровинка.
Дано да не вижда. Амин на Господа. Който ми завижда и ме обижда, да ми иде кура. Пак ще ви го кажа пред Господа да ми прости. Дано Господ да му вземе очите. Нищо друго неща. Искам да стане кьоров. Тогава да видим кой ще ми пише на кура. Как ще ми го напише, трябва да ми го казва на такова. На запис. Стига сте ми звъняли, бе. Има тук лайв има. Да ме ебежа в кривата уста. Ще ме ебеш, ама как ще стане тази работа? Само на думи мога ме ебеш, ама на живо не можеш да ми го покажеш на живо това, така да дойдеш да ми го кажеш пред мене, в очите да ми го кажеш това. Кое ти се обяснявам, баща, еба въшкарника мръсен, изчезвай веднага, въшкар. Сега ще му се обясняваме на Алекси, някакъв си умрял, да не казвам къв българин. Крива ми била устата. Па къде ми видя, че устата ми е крива? Той на него сигурно газа му е крив, затова моята уста е крива. Между другото, тук всичките пидераси са такива, дето са ебалници, които са ебът и са като разпоретени, разбирате ли? Газа му е като помашки. Газовете им са като... Виждали ли сте помашки терлик? Някой, ако не е виждал, аз мога да ви покажа, но не знам дали ще намеря. Чакай да видя, аз май имам такива терлици. Чакай. Е така ти става гъзъкът помашки терлик. Това ви казвам. Сега ще ви кажа една истина. Един много ревнувал жена си. Ма това е вярно. Сега ще видите каква е логиката. Обаче го пращат в командировка в Либия. Видяхте ли помашкият терлик? Така им стават газовете. И отива в командировка и жена му, той викал на жена си, моля ти са миличко, не дей да се ебе 6 месеца, после ще има страшно много пари вкъщи. Няма вика да се еба, обаче и му ушила е така и му оплела, така и чорапи му оплела. Това знаеш кое е да го наденеш на 60 градуса температура и без да го сваляш? Представете ли си за кое става въпрос? И му казала тя чорапи, ако ги свалиш, ще та разбера и аз няма да се еба. Обаче това няма да го сваляш в Либия. Направи сметка, това чудо в Либия 60 градуса. 65. И както и да е, той надянал тя чорапи, отива в Либия, обаче на втория, третия ден, пъпки-мъпки, ще умре. Направо ще се побърка, сърби, страшна работа. И викал, миличка, 3 дена и не можах. 3 дена, разбери, не мога да... ще умра. Тя му викала, ти питаш ли я та... рунтавата не можа да издържи и 3 дена, вика. Та рунтавката. Та така, че... така, че вълнените чорапи, много внимавайте с тях, които отиват в Либия. Да знаете тая работа. Че сърбежа е много голям. И другото, да ви кажа под секрет, който ни си полива нивата, му е взима кооперацията. Дано да сте ме разбрали правилно. Значи, или поливаш ли нивата, кооперацията е взима. Да знаете, да не викате после какво стана, кооперация, къде отиде, какво стана. Не ми е рунта в газа, аз, моя гъс е хубав, бе. Газа ми щял да ми е рунта, бе. Къде го видя, че ми е рунта в газа? Аз нямам косми по корема, оригинал, виж, аз така съм си роден. Нашата фамилия, всичките сме такива. Сам сина ми има малко, обаче ние нямаме тук косми, нямаме такива косми, някакви вампирски косми. Такива някакви, вътре като се оплетат някакви въшки, не мога да ги мани цял живот. Ние нямаме, аз нямам разрешение от яйце копа.
от яйце копа нямаме разрешение. О, на всичките педали не мога да... Да, много ме сърби отзад. Искаш ли дойш да ме начеш? А, теди ли си, меди ли си? Ех, мама ви да е, бе. Яла ми го кажи това да е така пред очите, бе. Яла е така ми го кажи пред очите, като се видим на живо, да та видя, дали мога да го изречеш тази дума. Ще изречеш, ама Марсола ще се залепи веднага на прозореца на където иде. Вече колко хора ги чакаме така да се видиме, оде такива безсмъртни, обаче си бягат. Като му се обадиш, той ми вика, ами ба Дани, ти що се вързваш? Е, нали ги разправяш, така ще ме направиш, пред хората ме обиждаш, във фейсбука ми го казваш. Като му се обадиш, почва да вика, ами аз ако не говоря така за тебе, ти няма да си известен. Ами, кой няма да е известен? Аз без да говоря, аз съм си известен. А, що ме гледат? Ми ти що ме гледаш, бе, Мартине? Ти май идваш тук да гледаш Данчо Лечков като попа. Ти ако не си педарас, аз си отръжа главата. Аз ти го казвам. Ти си пълен педарунгел. Не искам да има омразна реч, обаче ти си нещастник, разбираш? Това нормален човек не може да пише такива работи. Не знам защо го гледате. Ми ти защо идваш някакъв да ни ти е дал... молба с три снимки, някой да те е поканил тържествено, да дойде Мартин Димов. А? Марш вънка, бе, педарас умрял. Марш веднага, бе. Бре. Качи ли някой го е викал то да дойде? А, нали? Да, бе, те иначе много ги знаят, на снимките приказват. Не знам ко, като му каже да дойде, като един от Пловдив, забравя му вече името. Така ще дойда, в Асеновград ще дойда, дето си там вика да ни се разкарваш, ще строша врата. И аз викам, а той човек сигурно някакъв луд. И му се обаждам, аз не ми пука от никой, и му се обаждам. Хари, някакъв Хари беше. Не ми дига, по едно време вика, не дей да ми звъниш, вика, защото шефът това на... О, викам ти, щом шефът ти та плаши, ти си мишок. Мене, моят шеф не мога да му плаши. Аз си правя код, си искам и той много добре знае. Както и да е. Обаждам му се, да, гледам си една маска с едни голями очила, 45 кела. Майко, като го видях, той едно е, се едно е правилно от пикня, не от сперма. Той на човек не мяса, бе. Той щял да ма би мен да ми струши врата. Вика му, ще дойда и ще отрепа където си. Ма чакай малко, няма кой да те чакам. После приятелство ми иска. Ба той правен от пикня, той човек. Пикня, нали знаете, сперма и пикня. От пикня правен. Едни големи диоптри и една синя маска и един сух. Ръцете му като на бегач гумата. Е тая ръка не е като моята така. Не е така като моята, ми е толкова към ръчичката горе, даже и по-малка. Краката му като солети. Солети, нали знаете такива солетки? Та дали идва мен да вика? Чакай да видим бакалъм контрол. Чалаштариме! Нелдо джанам! Чалаштариме! Айде бакалъм, айде седим бекле! Бре, да ева неговата майка, после ми дава приятелство. Какво приятелство ви, мама ти, буклука ти дева? Вика, извинявай, вика, бях ядосан. Ма какво си ядосан? На един друг му звъне, това било, не знам какво щял да ме направи, и аз му се обаждам и му вика, виж сега, няма да му казвам името негово. И му вика, виж какво ще ти кажа, ти имаш семейни проблеми с жена ти. Вика, вярно е, как позна. Е, как няма да познае, аз съм мак, как аз няма да позная, ти кой правиш? Ами вика малко, аз съм във Франция, тук и ми е мъчно с моите се караме. А, мъчно ти е. Значи ти знаеш, че тя се ебе и на мене си говориш. Няма ти стане номера. И сега сме приятели, да я прости му, кога да го прави? Какво да ги оправиме? А още ти ги да... Те са болни хора, те... На тия хора болестта им е неличима, бе. Разбирайте, ма вие не ма разбирате. Тия хора, тя болестта им си е вродена и това нищо не помага. Нищо не помага.
да обърна камерата. Нали обърнах? Друг и той така. А не бях ядосан и бях пил. Какво като си пил, бе? Ти къде намери мене? На мене да ги пишеш тия работи. И ми ги написал на месенджера, ама да умреш. Ма такива работи ми написал, все едно, че света ще се свършва. Чакайте малко сега. Сега ще чакате малко. Сега купона вече почти е организиран. Само трябва да събереме парите и да се обада на бати Брям. Нали съм ви обещал, че краля трябва да свири и ще има и друг крал. Ще видите. Само да се оправят нещата. И нали да се съберат парите, да ви кажа там 180 човека, за какво става въпрос. По колко лева там, по 40 лева или по 50 лева или по 30, ще видим. Ще има и ядене, ще има и пиене. Чакай, че някакъв тук нещо ми пише, той ама... Ей, Георги Андонов! Абе, Вашкарник! Абе, звънни ми по месенджера да те кача горе, да видиш колко си смешен. Да видим ти какъв паркинг ще ма видиш мене. Вашкарник! Ей, помияр, мръсен! Кога ще ма видиш? Кога? Кога да видиш как ще разцепа тиквата на тебе просто? Георги Андонов ли си? Какъв си? Ама и ще кача и във Фейсбука. Да се видиш какъв си педерас умрял. Разбираш ли? Сега виж, тук се правиш на интересен, обаче ми звънни на месенджера да те видя, аз ти можеш да ми кажеш тия работи на мене. Ама искам да ми видиш сората и аз да видя твой педераски сорат. Нещастник! Ти къв колега си, бе? Чубанин умрял. Ти си пълен нещастник, от Господа си наказан. Аз да даде Господ и да ми кажеш, аз съм Георги Андонов, като ма видиш, и да видиш тогава какъв клип ще направим двамата с тебе. Да видиш, да видим кой кого. Сега се правиш тук на интересен и сега ще изгона, пък ти пак ще ма намериш, нали? Който търси, намира. Ама ти как ще ма видиш по тия паркинги, като ти с колело ли ще дойдеш? С какво ще дойдеш на паркинга? Аз хода, на Враца хода, хода в Румъния ходя, на къщата ходя, нит съм се скрил, един го чаках да дойде на къщата, той изобщо не можа да го видя. И после ме е блокирал. Иначе щеше да идва на къщата, да ме разчеква, какво ли нямаше да ме прави? Абе ти нещо, вие да не сте се объркали. Ей, Георги Андонов, държа да ми се обадиш, Вашкарник. И държа да ми се обадиш, и ти имаш проблеми с женати, да знаеш, женати се ебе, да знаеш, слушай, аз какво ти казвам. Ако не се ебе, женати си реже главата. Аз ти го казвам. Ти ако не си навънка, аз си реже главата. Само по писането мога да ти кажа какъв си ти педарас умрел. Женати ще се ебе. Още много повече и ти ще скляпаш като марсулан. Казвам ти го. Пък ти нека да се видиме, да видиш какъва си мишка умряла. И сега искам, няма да те блокирам, да ми звънниш на месенджера, ако можеш веднага, прекъсвам клипа. И искам да ми звънниш, Вашкарник, да ти кажа две думи само. И искам да ми звънниш, Въшльо, да се видиш какъва си путка. И аз да само да ти штракна, само искам да ти штракна снимчицата, повече нищо не искам от тебе. Да мога да такача в медиите, да те видят кой какво щял да ма направи. Ще ма направиш, ама знаеш ли кога? А? Знаеш ли кога ще ма направиш? А? Ма аз не ги псувам. Аз не го псувам. Аз му казвам, че е Вашкарник. То той не ли е Вашкарник? Какво имам да ма? Аз не го лъжа. Той щял да ма набара по паркингите. Къде ще ма набараш? Аз... Ама как няма да го разби? Аз ще го найеба то педарас. Аз хода в Румъния на старата къща най-много. Най-много хода в на Враца спирам да обядвам. Зимам си там, е много приятно яденето и много вкусно. Ето го, бе, аз му забравих името. Обади ми се, бе, нещастник. Да мога да те штракна само лекичко, е, да покажа на хората, че си пич, бе. Да си пич, бе. Да ти разкажа аз на тебе твоята история. Да видиш, че ти, ако си колега, ти си пълен педерунгел. Казвам ти го. И от колегите такива педерунгели има. Обаче те, като ма видят, и бягат от мене. А? Ама нека да няма жена. Той няма и да има. Той, щом няма жена, той значи, направите сметка,
Той като няма жена, направите сметка за какъв педарас става въпрос. Той на него му трябва мъж, двама мъже и да го порят. И да го порят с някакви лачени курове и да го оправят, да могат да го успокоят. Иначе той не може да се успокои, тоя педарунгел. Значи аз още по писането, аз съм като психолог, разбирате ли. Още по писането мога да ви кажа кой какъв е. Толкова ми са ясни вече тия хора, че и болните ги познавам. В Германия. И какво да правя в Германия? Аз да не съм германец. Аз хода в Чехия. Ако искаш да ме търсиш, координатите ми са Чехия. Еми аз кой ти казвам, че друг е рендосва? Той само като го пишеш, като го видиш какво ти пише, аз знам, че жена му се ебе. Значи то човек има нещо, което го дразни го сега, че той е навътрешно, а пък тя е навънкашно. Ето тук го отпарят някакви младежи по 30 години, той е да скляпа като забравен мигач. Педерунгелите всичките ще ги ебат вашите жени. Щото сте педераси мръсни, извинявам се за думите, нали, да няма омразна реч, ама така си е тя, думата си е педерас, тя не е друга. Джендър, педал, това си е нормално. Аз не казвам нещо друго, да въпсувам на майки, да въд... Попа, нали? Абе, нека да ми пишат, бе. Обаче аз ви казвам, че тоя мишок, той щял мен да ма набара. Абе, ти с Господ вечерал ли си, бе? Въшлю, ти с Господа вечерал ли си? Аз съм вечерал. Да едеш на Наталия Кобилкина, голямата путка да те е в педараса умрел. На Наталия Кобилкина. Тръгнали на мен да ми... Абе, ей, ви нещо... Мене като ми включи... Ей! На мене като ми падне пердето, ми пада и корниза, разберете. Не само пердето. И корниза пада. Корниза долу. И като ми влезе кръвта в главата, и край вече не разсъждавам. Ставам неадекватен. Разбирате ли? Ама първо ми пада и корниза, и пердето пада и той. Да знаете. Пердето и корниза падат и двете. Да бе, аз се забавлявам, ама... Ми да... Най-много, което обичам истински като моето семейство, това е Господ. Ама аз не съм да кажа, Господи, дай ми пари да ми се падне билетче от тотото. На мен такива пари не ми трябват. Аз си работя, забавлявам си хората и хич не ми е на дъртия кур. Той не е дърт кура ми, ама така за 54 годишен бая е така младичък, така хубав, спортен, лачен, с малки ташаци, така хубав. Искате да го видите, ама няма. И много обичам да ги дразна. Много обичам да ги дразна. Е, те колеги дят така шел да ме видят на паркинга. И така да му бъркам в газа и да варя някакви големи лайна. Цветни лайна да вада. Цветни. Кафяво, жълто, зелено. Така да им вада лайната от газа и умират. Направи ми ебан майката. Остай го, Георги Андонов, аз го чакам да ми звънне на тоя мишок, да ми звънне на месенджера. Ако искаш, Георги, звънни ми на месенджера, да ти направя една снимчица само и да ти кажа някои думи. Ама искам да ме гледаш в очите. Не да ми пишеш тук, като някакъв педарас умрял. Искам да ме гледаш право в очите. Разбирате ли? Когато искате да сте истински, винаги ще гледате Господ право в очите. Винаги гледате Господ право в очите. Не да я шукалкавите наляво и надясно. Горе. Горе, главата напред и никога няма да гледате назад. Запомнете какво ви казвам аз. Никога не се обръщай да гледаш назад. Никога не го правете това нещо. Да се молиш на някой, да му правиш свирки. Никога. Червен картон и да го няма. Е, бах, неговата мама, той се подиграва с твоите такова. Ще стане, ама утре. Шампион, нали? Е, как бе?
Ако иска да умира, не ме интересува. Не, аз не искам да умира, аз искам жена му, ако има жена, да се яви много. Той тогава да разбере, че това е от мене там молитва. Ама много да се яви и той да разбере. Някъде ми е колега, хич не ми пука на кура ми, че не знам какво. Да ти се обадя. А тебе няма кой да ти се обаждам, искаме то, какъв му беше името, аз му забравих името. Да му муше чесъл в газа. Да бе, он е педарас, умрели е, майко мила. Гледам, аз ям така, аз много обичам чесън, вижте, аз пак имам тук скелитки, виж. Това е да ми пази камиона, вижте, това е домашен чесън, не е китайски буклук. Защото в китайския буклук може да има вътре и такива паразити, като в това. Ето, виж. И ям си така чесън. И един педарас ми вика, вика, като те гледам как го едеш това чесън сладко, да ми намушиш, вика, една голяма глава в газа и да ми натикаш и кура. Представете ли си колко е просто то? То педарунгел, забрави му името, откъде беше забрави. Да съм му наврял това в газа и да му съм натикал и кура. Представете ли си как ще му се запали газа само с това? Па направите сметка, то миндил, той изобщо разсъждава ли кой ще стане? Номера не мога ти го дам, защото съм в Турция. А? Ко да направим? 40 кой номер? Те на сина ми са 47 номер. Моя син има голям кур, моя син голям кур и 47 номер, 46 обувки носи. Също като на Георги Янев калъфа за цигулката. Е такива голями обувки има сина ми. Е такива голями обувки. Така че вие не ме притеснявайте, че щял да ми... Ма какъв номер ще ви дам? Аз съм в Турция. Какъв номер да ви дам? Чакай. На сина ми обувките е такива големи, като на калъв за цигулка. Виждали ли сте? Калъв за цигулка на Георги Янев. Цигулката е толкова калъв, има голям. Такива обувки има сина ми. 47 номер, 46, пък шефа му на гумите Гошо има 50 номер сигурно. Оня пък какви големи обувки има. Тия хора, който има големи обувки, има голям кур. Да знаете това нещо от мене. И жена, която и мъж има голям нос, има голяма путка. Да го знаете това. Видите ли жена с голям нос, така оголемен, да знаете, тази жена има страшна слива. Голяма путка! Направо вътре е като... Как да ви кажа, като попски ръкав. Жена с голям нос, видите ли, да знаете, тая има... Няма смисъл да ебете. Искам само да знаете, че путката ги е много голяма. Тя просто така дарбата от Господа ги е дадена. Да знаете тая работа, аз ви казвам, защото ги разбирам тия работи. Голям ли ги е носа? И другото, което е, жена с оголемени очи, да знаете, като би улица, голями е такива копчета, много се ебе тази жена. Казвам ви го, аз не знам такава жена с големи очи, която да не се ебе. Пушка! Пожарна с три буркана. Казвам ви го. Е, такива големи очи има ли жена, да знаете, това е... Очите така са големи, защото те се отварят за кур. За голям кур, така като видят, така и се отварят очите, големи стават. Оголемяват се очите, разбирате ли? Да. И жена с малки устнички също е много опасна, да знаете. Да знаете. И слаба жена също много яко се ебе. Това е такъв кур да я навреш, няма да мръдне. Е толкова кур да го намлатиш, няма да мръдне. Слаба, 40-45 кела. Това му влиза като... Като... О, майко мила! Да знаете, жена не може да я оплашите слаба. Това иска голям кур. Голям кур, 25 см и няма да мръдне. Казвам ви го. Слушайте, иде да мислите, че ще разчепите. Ще разчепите утре, моя кур. Жена слабичка, 40 кела, ще ви щупи кура. Ще го поеме целия като циганин цветен телевизор. Извинявам се за думата, нали?
казах, че няма да я казвам, обаче, но това в кръга на майтапа. Каза ви, жена с голям нос, като ягода, такъв голям нос, такъв голям, голям калфун и дебел, пожарна. Големи бинокали, такива големи очи, нали знаете, че даже някой, ако има жена с големи очи, направо да та жена да се отърва от нея. Слушайте, какво ви казвам, та жена не е ваша. Те жени се ебат като разпрани, казвам ви го, не ва лъжа да пукна, ако ва лъжа. Аз не знам такава жена с големи очи да ни са праска. И то яко са праска. Тя не е така, абсъздам лекичко. Направо нимфоманка. Нали знаете кой е? Нали знаете кой е нимфоманка? Това трябва направо да му теглиш ножа. Това няма спасяване. Това само го вадиш от газа и от устата и пак го търси. Това е вече най-голямата болест. И това няма оправяне. Нимфото няма оправяне. Да ни дава Господ такива жени да се взимате, защото баджанаците са много. Това няма наебаване. Това го ръгай цял ден, ни кур ти остава, нищо не ти остава. И цял ден мога да го ръгаш, да дадеш и на другите и те да я ръгат. Това, аз ви го казвам като лекар. Като лекар ви го казвам, това няма наебаване. Аз знам 2-3 такива. Пожарна с 3 буркана. Сега. На вас ви е смешно. Така, смейте се. Къде отиде оня, дето щеш да ми се обажда на месенджера? Оня, къв беше, дето щеш да ме търси по паркингите? Къв беше оня мишка? Колега ли беше? Някакъв ебалник ли беше? Абе, те на приказки тук са такива безсмъртни хора, че... А? Чекай. Нали? Не, бе, имам си колеги, които са истински колеги, които разбират самия живот. Обаче имам и колеги, деца педераси умрели. И защо, като ги видя, че са ми и колеги, даже и ги подминавам. И има деца правят на големи шофьори, те са чули, че са варят пари. Обаче краката им са слагани след кръщенката. Е, това е най-лошото, когато краката ти са поставени след кръщенката. Тогава вече никакъв кур не става от тебе. Ама никакъв кур. Моята жена... Моята жена, как ще има големи очи, ти лут ли си, бе? Моята жена имала големи очи. Казвам ви като бил лицареца, не такива нормални очи. Е така, големи биоски очи и те се оглеждат за кур. Те затова очите им така са направени, да може така, като са втренчат и тие много виждат тие. Тие с големите очи са като орли, да знаете. Казвам ви, тие, щото им са такива големи, като балтонени копчета, такива големи, е така и как гледат, не и трябват очила. Мама ви да еба и курвите ви да еба. Не бе, нека да не ме разбират погрешно тези жени с големите очи, да не ми се сърдят, ама това си е така. Аз не знам. Такава жена с големи очи, тя да не е пожарна с 3 буркана. Аз не познавам такава жена. Не може ли? Ами нека да гледат, бе. Ма кой ме интересува децата? Те деца трябва да се учат. Децата трябва да се учат. Аз и на тях им придавам уроци. Трябва да гледат, а не да им е интересно. Трябва на тези деца да не им е интересно това нещо. Като вземат да порасват, така лекичко да побарват малките, така да се пообарват, да си играят на майка и на татко. Ние едно време така правим. Играеме си на майка и на татко. И аз пак бях лекар. Главният лекар бях на село Болярци. Да не им казвам имената. Обаче ги лекува много яко.
взимах им секрет от газовете с една кибритена клечка, им взимах секрети. Еми сега аз не лъжа, аз си казвам. Главният лекар бях аз. Винаги съм бил лекар. Да, да, сега не е хубаво да им казвам на момичета, защото са женени. Пък ние си играеме на майка и на татко и на лекари си играеме едно време. А, какъв Лечко, бе, какъв Лечко, бе, ние бяхме пети клас. Още нямахме косми на кура. И сега, нали, момичета, те, това е интересно сега да видят някои косъмчи. Отиваме, слагахме от царвицата. От царвицата, нали, има такива косми. От тази царвица, дето, нали, са вари. И взимахме косми, слагахме в гащите и показвахме така. И сега момичета нагледаха, уши имаме косми. Какви косми, бе? Той е чисто голо. Той има три косама на кръст. Обаче ние са с къси гащи и показваме царвицата и тя са кефи. Ако ва лъжа да умра. Еми така беше едно време. Данчо Лечков беше малък, бе. Данчо Лечков тогава беше като запалка клипер. Някой виждал ли е запалка клипер? Запалка клипер, някой виждал ли? Едни много модерни пише на нея клипер. О, майка! И аз не мога! Днеска направо се побърка ти, бе. Е, ба, неговата мама, бах. Някои ме ядосват, някои ме разсмивам. Ко направим тя така? Ава, какъв Рокова да го е в мишина и него, Роко. Остай го да пише, когато си иска на майка си на газа. И в 8-ми клас какъв кой? Та да не искаш още в 6, той тогава кур нямаш. И си ги мерихме. Мерихме си ги, правихме чеки и гледахме кой колко фърля. О, Боже, това 8-ми клас ви говоря. Нашите момиченца, ученичките бяха по едни сини мантички, късички, гащичките им светеха. Това сега модерна работа. Едно време трябва да свалиш гащите да й видиш газа, пък сега трябва да й уториш газа да й видиш гащите. Разбирате ли? Сега е модерна работа, 21-ви. 20. Той тебета боли пък, а мене нима боли. Сега ще ва оставя малко, защото стига с този смях. Аз малко да легна на дремна, пак да измисля някакви простоти. А, каква е история? Ма много бързо пишете, не мога да ви сменя. Чакай да го мана тоя Роко, той не му е интересно на тоя педарас. Айде, Роко, чао. Сега ще чакаме Роко да ми се обяснява. Та те малките деца повече гледат от другите. Малките деца смеят се и това е, те на тях им е интересно. Сега за какво? Значи нещо, което... Значи на една жена, ако и забраниш да се ебе, тя ще се пръсне тази жена. Слушайте, аз кой ви казвам? Един вика на жена, само да тафана ще отрежа главата. Ще й отрежеш путката, ебе са като разпрана. И тя не е една, тя са много. Той щял да й отрежи главата. Той ти ще е фанища да й отрежи главата. На една жена, когато й е забранено, най-хи е сладко. Той някъде се забранява. Той забранява, ама тя... Тя като си обича Данчо Лечков, никой не мога да я спаси. Честно ви казвам. Така че забраната е най-слабата. А? В Германия. Кво да прави в Германия? Да са живи и здрави първомайци, любеновци, градина. А, да бе, аз съм дърт педерас. Аз съм дърт, ти някой да те е канил тука, Миндил. Я изчезвай веднага, хубен бил. Ба какъв си ти, хубен, ме.
Хубен, пай кой му изнеси това име Хубен? На дядо му хуй ли е кръстен тоя педарас, на кой е кръстен, не знам. Бранко сигурно умря. Нещо сигурно се спомина то, не го виждаме вече. Па може и да е с... Да, бе, забранение плод е най-сладък, бе. Нали знаете за Адамовата ябълка? И другото, което е да познаете един педарас, травестит, дед се прави на жена, винаги мога го познаете по тук. Това на жената е малко, пък на педараса е голяма ябълката, така, голяма Адамова, това е ябълката. Това ябълката на педараса на мъжа е по-голяма, от жената е мъничка на нея. Ако има гуша, тогава малко по-голяма. А, откъде поздрави? От Габро. А, да сте живи и здрави, Габрово. Асеновград, Поповица, тук околностите, Богданица, Богданица, Катуница, Кочо, всичките да са живи и здрави. Чао на кака ти, Гери. Не отивам в Германия, абе. Оставайте си със здраве, да сте живи и здрави. И на Тополово. Да, и на Тополово имам много приятели и там да са живи и здрави. Тополово, Новако, Чепеларе. Абе, насякъде. Най-вече и на морето да са живи и здрави. Та година съм поканен от големи бизнесмени с моето семейство да сме живи и здрави. Та година сме на Несебър. Та година искам да ида на Несебър. Да, отлюбено съм, да. Отлюбено, да. Е, не съм от болярци съм, иначе съм влюбено оживял. Вино ще има от Богданица та година много. Даже са взимали хората още 3 тона и половина. 8 тона и половина продадаха, сега още 3 тона и половина. Всичкото вино ще свърши. Майко, 4 са стана. Тие луди ли са? Аз трябва отивам бурса да товаря. Пю да е, бе, мама, и паста за зъби да е, бе. Ей, тът, как няма да ви е весело? Весело. Селям от Хаско. Оне ден бях в Хаско, ама ви ма изтървахте, не беше включен профил, иначе там ще я да ги събера много. Сега оставайте се със здраве, аз така малко да си легна, нали, ние старите хора трябва да полягваме така, да може да караме дълги години. Къде да хода? В Русия ли? И как няма, е, за какво да ни хода в Русия? Аз скоро минах от Русия. За какво да ни хода в Русия? Тебе да ни те баха там, камене. Тебе да ни те опердашиха там. Да, бе, и Смолен. И в Момчиловци да са живи и здрави. До Смолен има едно село Момчиловци. И те да са живи и здрави. И там ще ви покажа, много ми хареса, ще ида там. Там е много красиво, много истинско. Свиленградчани да са живи и здрави. Абе всичките мои приятели, моите приятели, а пък мишките, те само могат да ми целуват Лечков, Данчо. Да го така, да го погалят малко за главата, да може да се изправи кобрата. А, мерси! Да ми вземете една карта за интернет, плащам си я. Една карта за интернет, да ми вземете, плащам си я. Има 100 гигабайта в нея. Да не плащам по 250 лева за телефони. 250 лева да плащам за телефони. За какво? Вземете ми една карта, аз я плащам. Няма значение, ще дойда да си я взема или да я пратите по някой.
и картата да ми се активира и да имам карта с интернет. Френската карта много добра, с 100 гигабайта била. Поздрави от Враца. А, Враца, да сте живи и здрави. Не е хубава. Не е хубава. Та не била хубава лебарата. Нямало, в нея няма интернет. А? Е, вие до сега, ако не сте се смяли. Сега това, ако не са ми направили запис в YouTube, ще си отръжа кура. Ако няма запис в YouTube този клип, вие ще ма заплюете. Сега съм сигурен, че някакъв стои и сега чати там и макачо. Няма значение да макачо, аз ги имам много там. Лебара не е хубава. Да стана артист ли? Какво 250 лева? Значи при мене тук в моите профили тук има страшно много красиви жени. Не съм им гледал профилите, обаче имат страшно много красиви жени. Ама много красиви жени, казвам ви. Много красиви. Нека да са живи и здрави. Зарибявайте се. Аз обичам много да свързвам двойки. Някаква жена или някакъв мъж, ако му куца нещо, веднага мога да им оправя живота. Няма проблеми. Обаче и двамата трябва да са истински. За кой чесън, ме, Найдене? Ти си едно си го мушиш в газа, то чесън само за него ме питаш. Нали разбра? Он е педерас, ми вика, Дани, като те гледам как го хапваш, то хубав чесън, да ми навреш, вика, една е такава глава в газа, и после вика да ми натикаш и кура. Представете ли си колко е прост то педерас? Та глава вътре ще му запали всичко, той ще умре, ама той е прост, той като не разбира. Може ли то чесън, като се разложи, за кой става въпрос? Не съм гласувал. Аз знам картинката, кой ще стане. Аз няма смисъл да гласувам. Аз знам кой ще стане. Сега 30 гигабайта сигурно останаха 20. Разкрасява се с чесън. Ага. Газа му остава по-окусмен, нали? Защото от чесъна, нали знаете, расте. Газа му остава по-окусмясъл. На поп. Ама майни го то сега. Другия път, ако мога да купа аз попски дрехи, че два попа да са видим, виж кога става. Много се извинявам, муабета върви, оставайте се със здраве, да сте живи и здрави, моите приятели, и после продължаваме, защото на вашия монтьор му куцат жените. Вашия монтьор, като му куцат жените, дай му моя профил, да виж каква жена ще му намера. Ама трябва да му е здрав кура, защото моите жени такива са познати. Те искат да ги плющят здраво и путките да им плющат като на стара мелница каищи. А? Виждали ли сте стара мелница каищи, как вика? Пат, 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 пат. Е, така ще и плющи путката. Някой, ако не е виждал стара мелница каищи, какво прави? Нали така прави? Пат, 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 пат. На вас ви смешно.